Вярно ли, че веднъж си спряла един влак заради забравен включен котлон? Не, аз не го... Да, не, че съм го спряла. Не е котлон, то беше газово такова. Да? Пак котлон, де. Ами, тя беше много смешна история. Направих си кафе сутринта и заминавам за Ямбол. Играех министершата. И влязох във влака и изведнъж ми мина през ум, че аз не помня. Обикновено помня, но не помня да съм загасила. Дали загасих котлона или не, а тогава беше много модерно. Младите момичета и момчета си слагаха леглата на земята. Дюшеците, матраците по земята и спяха на земята. И щерка ми си беше турнала на килима матрака и там спеше. И викам, ако от балкона е лъхнал вятър и е загасил пламъка, ще тръгне гъста, направо отива там. И до това за билетите, викам един момент, вижте, положението е такова, аз трябва да вляза във връзка, викам с къщи, да видя какво е положението. Ами, викам, нямате ли телекс? Откъде ще имаме ние телекс, такива работи по влаковете? Няма такова нещо. И той съобщи на първата гара, беше септември или там, която стигнахме, нещо такова. И докато стигнем Пловдив, на всяка гара ми козируваха началниците на гарата. Другар Комотавова, всичко е наред. Обаче аз викам, докато не чуя гласа на детето, за мен не е всичко наред. В Пловдив трябваше да сляза и накарах влака да чака колкото си иска, да чуе детето, да чуе какво станало. Защото аз се обадих, казах, вижте, ако вкъщи никой не се обажда, обадете се на този телефон, на този, на разни приятелки. Те звъняли, една звъняла на пожарната. И както... Сега муки, какво ми разправя щерка ми. Да. Вика, както спа, усещам, че нещо, вика, някаква шумотевица става, отварям, а тогава бяха модерни тия прозрачните, тънките нощници. Да. По прозрачни нощи гледам, вика, Калоянчев предвожда, вика, цялата пожарна команда в къщата. И те, вика, душат. И аз викам, ти какво правиш тук, бе? Той се обърна и каза, като имаш шантава майка, какво му питаш?